Заповядайте, седнете тук, започваме вече. Има все още свободни столове. Защото ще падне влагата още, който ще е без това е риска. Така, драги колеги, приятели, гости, много ми е приятно да ви посрещна тук в две качества. Едното като домакин в криптата, тъй като съм завеждащ този отдел на Националната художествена галерия, а другото е като ръководител на департамент История на културата към МБУ. Но това не е толкова страшно, тъй като в моята близнашка природа, аз съм зодия близнаци, двойствеността е присъща. Така че това е една всъщност съвместна инициатива на двете институции, защото ние имаме договор за сътрудничество и много се радвам, че тази вечер ще представим книгата на нашия млад колега Владимир Димитров. За да представи книгата, давам думата на професор Иванка Гергов. Уважаеми колеги и приятели, дами и господа, събрали сме се тук да се зарадваме на една нова хубава книга. Зографската фамилия Минови и тяхното стенописно наследство. Авторът Владимир Димитров е достатъчно познат, предполагам, на всички присъстващи, за да се налага да представям биографията му. Все пак някои основни данни. Завършил е специалност изкуствознание, може би да се нарича в Нов български университет, където и работи. Страстен любител на поклоннически пътувания и научни и увлечен изследовател на късната възрожденска монументална живопис, който винаги е готов да участва в подходящ научен форум с някоя нова изнамерена от него църква. На времето Владимир като студент посещаваше моите лекции по българско възрожденско изкуство. Когато успее, защото и тогава, както и сега, той работеше в университета и имаше много голяма административна натовареност. Той сядаше най-отзад и понякога съм го виждала дискретно да задремне. Предпочитах да мисля, че е много изморен. Както и да е, но след това си отваряш очи. Не съм и допускала, че той ще прояви интерес към изкуството на българското възраждане. Но това все пак стана. И причината беше, изглежда, една необикновено хубава и интересна църква, Свети Никола в село Поколница, родното село на бащата на Владимир. Великолепна архитектура, цялостно изписана църква, датирана и подписана, но не изследвана живопис с необичайни елементи в програма и иконография. Какво може повече да се очаква от един обект на изследване? От курсова работа изследването на църквата прерасна в магистърска теза, успешно защитена. Но междувременно редица въпроси започнаха да тормозят Владимир Димитров. Кои са тези двама зографи, защо са работили заедно, къде друга да са се изявявали и така нататък. И така се оформи тема за докторска теза. Наследството на зографската фамилия Минови. Дълго работена дисертация, която също беше успешно защитена и резултатът е пред нас. Като се има предвид, че в по-старата литература за зографите Минови и техните стенописи съществуваха написани една-две страници и една-две репродукции, ясно е каква огромна работа предстоеше на Владимир, която той със забележителна упоритост и последователност извърши. Много важна част от тази работа беше обхождането и документирането на храмовете, които са разположени на една голяма територия. Но теренното проучване е негова страст.
За неговите методи ще разкажа един показателен случай. Владко отива в едно село в Северна Гърция, където има църква и на фасадата и в ниша се вижда един стенопис, вероятно в неговите зографии. Но като разбира, че е българин, клисарят отказва да отключи църквата и го отпраща. В съзнанието на Владко вече се е зародил план за по-нататъчни действия. Съвсем естествено, ако отида на патронния празник, църквата във всички случаи ще е отворена. Църквата е посветена на Свети Никола и на Николден, за Владко обаче работен ден. Владко тръгва още през нощта за Гърция, отива до църквата, влиза и успява да се върне в София за работа след обед, защото никой не го освободил от работа през цялото време на изследванията. В теренните проучвания, заедно с него, участват редица колеги и приятели, които са днес тук. Едно от най-хубавите качества на Владимир за мен е това приобщаване. Със сигурност съществува едно неформално общество от фенове на зоографите Миневи, аз принадлежа към него, чийто основател е Владко. В това общество участва една потомка на зоографите, с която той успява да се свърже и това познанство и приятелство му е голяма полза при събиране на материал за дисертацията и книгата. Сред любителите на Миневи са и десетки студенти, на които Владко не само чете лекции за тях, но и организира пътуващи семинари, които, между другото, са все по техните стъпки. Виждала съм ги скупчени около него в някоя църква с часове да гледат нагоре и да го слушат, след да се изморят. За достоинствата на книгата много хубаво е написала в своя предговор професор Елка Бакалова, последователен научен ръководител на Владимир Димитров и на магистърската и на докторската тези. Сред повечето ни съседи, имам предвид гърци, сърби и румънци, подобна научна тема е невъзможна. Църковната живопис и изобщо изкуство от 19 век, и особено от края му, не се считат там за достойни обекти на научен интерес. У нас доскоро картината беше подобна, но след поредица от изследвания на професор Бакалова, на Елена Генова и други колеги се откроиха извънредно интересните проблеми, които живописта от края на 19 век съдържа. И ето тази перспективна област има своите запалени почитатели, като Владко, като Огняна Груева, като Мария Спиридонова, впрочем, все възпитаници на Нов български университет. В книгата, която е пред нас, не се съдържа всичко, което Владимир Димитров знае по темата. Част от айсберга е потопена под вода. Със сигурност работата ще продължи. Струва ми се, има много интересни посоки за бъдещи наблюдения и анализи. Зоографите Миневи са работили едновременно и в близост до типологично сходните зоографи от Банско, като например Михалко Голев и Димитър Сирлещов, или от Самоков, като Христо Илиев и Коста Геров. Били ли са в някакъв контакт, имало ли е творчески обмен и така нататък, бъдещето ще покаже. Накрая искам да поздравя Владимир Димитров, да му честитя първата книга и да му пожелая още нови и нови успехи. А сега, както се казва, трябва да дадем думата на осъдения и той да каже няколко думи. Драги гости, когато през 2001 година се бях запътил към храма Свети Никола в селото Полница, Дупнишко, с надеждата да попадна на поне няколко икони, за да мога да си напиша курсовата работа при професор Гергова, съвсем не предполагах, че ще попадна на един невероятен стенописен ансамбъл. Не ми мина през главата, дори и покрай нея, че там ще прочета името на двама зоографи, че тези имена ще ме стимулират за многобройни теренни проучвания, че ще попадна на още 11 храма, украсени с стенописи от братята Минови. Не съм и допускал, че благодарение на глобалната мрежа ще открия и ще се запозная с потомката на Теофил Минов, Евгения Ковачева, че с нея ще обикаляме от село на село, за да търсим продукцията на нейните деди. Не съм очаквал, че след години, по време на лекция, при мен ще дойде студентка и ще каже: ами нашата църква в Тешово. И ще се окаже, че съм преподавал на потомка на катитора на храма. Не предполагах, че и вие ще дойдете тук в този студ. В моите представи
Даването за печат на един подобен текст беше финалът на едно изследване. Когато Краси Гетов ми каза в печатница и нищо не може да добавиш повече, си направих рекапитулация на извършеното и с радост и ужас установих, че съм едва в началото. Едва в началото, защото част от паметниците в Тополница, в Долен, в Лъки, в Червен брег и разбира се в Тешово заслужават да бъдат изследвани по-подробно и да бъдат обект на самостоятелна монография. Едва в началото, защото предстои проучване на наследството в Македония и в Гърция. Едва в началото, защото повечето от стенописите на зоографите Минови се нуждаят от реставрация и от специална социализация, за която надявам се ще помагате и вие. Днес, между другото, ми се обадих от една туристическа фирма и ми казаха: ще водим студенти, ще водим поклонници в църквата в Тополница. Виж, моля ти се, какво пише в Уикипедия, защото не сме сигурни, че някакъв си Владимир Димитров е написан точната информация. На тези, които са ми помагали, съдействали да стигнат до финала на текста, съм имал възможност да благодаря в друг случай. Днес искам да благодаря на тези, без които тази книга нямаше да види бял свят. Това са екипът, редакторът Красимир Гетов, оформителят Петър Дамянов, художникът на корицата Дамян Дамянов и, разбира се, редакторът и коректорът Мариана Христова. Специално исках тази книга да излезе от печат в края на 2011 и в началото на 2012 година. В края на 2011, годината, в която МПУ навърши 20 години, а аз навърших 18 години в университета. Годината, в която 2012, в която е започнала и приключила Балканската война, благодарение на която част от обектите, включени в книгата, днес са на територията на България. Този мой замисъл нямаше да се реализира без подкрепата на колегите или по-скоро приятелите, или да бъда най-точен на специалните приятели от Издателския център на Нов Български университет, на Веселина Василева, нейния екип и гравитиращите около него. Разбира се, специална благодарност дължа на професор Елка Бакалова, която като една от егитрия винаги се сочеше правилният път. И накрая, но не на последно място, на негово преблаговоленство професор Николай Шиваров за прекрасния отзив и за несекващата му доброта. Разбира се, на ръководството на Националната галерия и най-вече на отдела за старо изкуство. Благодаря и на всички, които въпреки климатичната криза сте тук. И сега на трето, но не на последно място, ще дам думата на акушерката на тази книга, защото и книгите, както и хората, имат своите акушери или акушерки. В дадения случай, той е човека, който вече беше споменат в благодарностите на Влади, именно професор Елка Бакалова. Уважаеми колеги и гости, гостите не ме познават, но разбраха, че съм акушерката. Да, аз съм акушерката в най-различни смисли на тази дума, най-малко в буквалния, разбира се. Искам да кажа първо, че господин Димитров е моя 14-ти докторант. Той сам го е изчислил. Значи имам достатъчно опит в общуване с млади автори и израждане на техните книги. Аз дори съм с надеждата, че някъде през втората половина на тази година ще имаме възможност да представяме, например, книгата на Ива Досева. Но, разбира се, тя е при по-тежки условия. И тук аз се връщам към това, което е самия господин Димитров и кои са неговите благоприятни условия. Благоприятните условия се създават от Нов Български университет, защото те му плащат издаването. Такова нещо няма никой от нас. Никой от нас. Значи това е една привилегия,
която се дължи, разбира се, на неговите заслуги като системен и дългогодишен служител на МБО, първо административен, после и преподавател, и се дължи обаче преди всичко на изключително мъдрата политика на професор Богдан Богданов, който дори сега е уважил това, въпреки своето величие, е уважил това мероприятие със своето присъствие. Без него това нямаше да може да стане. Така че и той е от екипа акушери, ако кажем, малко по-хумористично. Иначе, разбира се, за самия автор, аз бих могла да кажа, че той има цяла серия качества, които са му помогнали да стигне до тук. Първо, много голям ресурс от различни способности, които благодарение на обстоятелствата и неговите усилия се развиват непрекъснато. Ресурсът е в качества, които определят неговите професионални дарби. Значи той първо има изключителна добра, сега тая дума е много модерна и много полисемична визия, нали? Той има много адекватно виждане за това кой паметник е важен, с какво е важен, доколко е важен. Това е дарба. Дарба, която човек или има, ако е изкуствовед, или няма, и тогава не става такъв изкуствовед, колкото трябва да бъде. Значи той трябва да каже, че сам си определи кръга от паметници, с които ще работи. Това е рядкост. Но като ръководител казвам, значи той 14 има и още един-двама докторанти, ще кажа, че най-доброто е когато човек сам си определи темата. Това значи вече много голяма зрялост в разбиране на проблематиката. Второто, което той притежава, разбира се, настойчивост, трудолюбие, разни такива стандартни качества, но другото, което е много важно, е, че той е изключително самокритичен. А самокритичността е един двигател, сериозен за усъвършенстване на всичко, което се прави. И не на последно място, той е дипломат от висока класа, защото отношенията и администрацията в Нов български университет са толкова сложни, че аз бих казала тук, тъй като аз съм от лекарски фамилии, бих използвала един интересен израз, който медиците си го използват, въпреки терапията, болни оздравя, се казва. Такъв е случай и тук. Значи, въпреки това зверско претоварване на програмни директори, на не знам какво, на не знам какво, на не знам що, ужас, Владо всичко до това успя да го надмогне и да го направи. Тези всичките качества, според мен, заслужават да бъдат отбелязани. Аз няма да говоря за научните приноси, защото първо говори професор Гергова, която аз наричам една от корифейките в изучаване на възрожденската култура по принцип, както и, разбира се, нещо съм писала в предговора и прочие. Така че аз пожелавам на, ние го наричаме, на негово асистентство, господин Димитров, голямо бъдеще и още книги в най-скоро време. За да не ставаме досадни, аз мисля да спреме до тук. Мисля, че много от вас ще искат да поздравят автора. Ще го направим на чаша вино. Заповядайте там в другата част, където ще може да си поговорим вече неформално и да си общуваме. Благодаря ви на всички, че дойдете на това студено време. Да.